Днес ще правим клип на Майнкрафт. И искам да ви дам пример за... Извинете сега, в момент да скъпя. Искам да ви дам пример за някои други неща. Така. И се радвам този клип да ви хареса. Защото се струва компра. Така. Мислям сега да събирам ресурси. Брат ми Емо може да влезе в сървъра ми, ако искам. И така. И този за това ме харесва, защото в смисъл такъв, че може да ме разкора по дърветата, ако се направя в сървъра. Обикновен такъв с много дървета. И има възможност другата се мери, че се пълна с диаманти. И... Аз съм злост. Така. Аз съм Майнкрафт на 14 точка, мото е тут и... Така. Надявам се също съберем... Аз ще да играм. Аз ти праща. Защото аз съм бил. И ще съберем малко тук ресурси. Мисля да направим гараж. Или нещо си яко там. Защото крайно време е вече да се направим къща да е там. И така, както казах, сега запирам ресурси, защото ми се да живеем някъде в планина. Искам да съм учителка. Ама Да се напиваме. има много зомбите и това е опасно. Така че по-добре ви да съветвам да внимавате. И тази Майнкрафт е малко опасна. Защо? Мъчи як скин, ще е добре. Така. И надявам се да има коментар. И не знам хора, защото за вас по-точно не знам, защото сега мисля във втори епизод да правим вана нещо такова да сме с приятеля. А сега, докато събираме ресурси, може да съберем малко кал за някакъв поцелон, дам нещо да направим. Там нещо. Знам. Но брат ми Емо не знам дали ще дойде в сървъра ми. Това ще дойда. Трябва да влезе, защото... Ето влизам. Право. Така. Аз те виждам, ти виждаш ли ме? Да дойда ли при тебе, пич? Да. Ето, Емо, за тебе съм. Емо! И! Виждаш ли ме? Диш кой ми са? Ще ме биш ли? Ще ме биш, бе! То ти му уби. Така. О, кравичка. Башка ще вземеш. Да я знам, пич. Нямаме материали. То така сме с животи. Когато с мамите меч. Ами къшка вземеш. Сгъш миша. Не. Да, не съм. Брат, къде си? А ти в кой срок за да питам само? Това е сървър. Ти нищо няма да направиш, защото така мамеш. Като без това няма как да стане. Ай. Сега си има меч. Сега така ще направим каквото почваме да правим. Брат, си го е при мен. Не мога бе, пич. Това. Ще кажа едно нещо. Ще правя вълна, не ме занимай. Или някакъв подслон къща, такова. И аз ще правя. Видите, че хората нагледат. Аз още не знам какво ще правя, защото мисля да направим някаква дълбока яма, която ми може да се избяга. Брат, аз ще правя. Вече, но и ям правеше. Се надявам тази вълна, аз пък вълна. Минам. Да е хубава, защото
Или да е подслон, да, на два подслон да е. Не знам какво ще се получи, но вече има един стак дърва да се направи меч или се чудя. И аз се правя. Така. И... Ох, чакай, че пък. Брат, не е така се прави. Сега, бъдем правим такива врати на 13.0. Брат, моята готова е. Трябва две. Моята готова е. Не. Моята пък почти не. Ба, заложи. Така. И Брат, моята тупка почти е готова. аз в момента сега ще правя къща. Но зависи. В смисъл такъв иначе. Че стане хубава къщата и мисля да се развива. Брат, моята готова е. Брат, е готова. Така мисля, че ще стане по-добър. Това не е пакет на Minecraft. Пак първото ми казаха, че правя на гърби, защото съм правил половина Minecraft сега няма, защото не ме става време. Спара на хито. Всичко правя аз. И моята къща стане хубава, напред ми не знам. Аз знам, че моята да. Пак слагам вода. Иди ще вземеш тази вода, кажи ми сам. Ясно вода. Ай бе, направо. Значи покаже. Не, защото не ти вярвам те иначе. Яка ми е катеришка. Как я. Вижте дълбока. Не е толкова дълбока, колкото моята. Дай бе. Ето виж. Ма дълбока ли е колкото моята? Не. Аз правя. Така. Ето Чакай, че да. малко защото. Така. Това така ще е къщичката. Ще се развиеме, но още не сме така, че. Така. Ще се покачираме тук така. Бачка, виж, съм правих. Браво. Кажи урачка. Въй! Но дълбока. Ма не да. Матата ми е Ще чак пусна толкова. музика. Още това ми искаш. Чай чухла, защото тук е малко зле. Чувах, може да ли се пич? Не. На кой срок? Аз вдигам. Мисля скоро да го покача. Аз се правя друга дупка сега. Вторият ми сървър ще се оцелява и може да не сме в тази къща, защото още нищо не се знае. Аз още не съм Бачо завел. печ къщата. И така мисля, че стане добре. Къща такава не е добре, защото зомбитата поне да не я видят. Да прави Мамо, ти много високо. Ти кажи какво правя. Ма интересува. Така. Така. Неща имаме за правене, така че и нека се започне. Той брат ми е лесно. Той е в животи. Така и сама ми без. Животи и аз гледам мама му.
Ух, мамо, так что ты станешь направо, подудя. Така хора, епизода. Сега като довършим къщичката, ще свършим. Така. Надявам се да ви хареса. И да се пише коментара най-вече. Ако не бъдете искрени на мен, не ме интересува. Дали ще ме харесате или не. Само пишете наистина от сърце. Наистина коментар. Така. Бай-бай.